Здравейте, Дримари! В днешното видео ще си говорим за любимите ми летни продукти. Избрала съм за вас някои продукти, които наистина много харесвам и ви препоръчвам. Използвам ги цяло лято или поне откакто съм ги получила или купила и съм очарована от тях. Така, започваме първо с малко грижа за кожата, а именно любимия ми хидратиращ продукт това лято. Това е концентрата, който хидратира кожата в дълбочина, в пъти повече, отколкото обикновен хидратиращ крем, без да утежнява и без да омазнява. Лицето ми се чувства страхотно с него. Той е от серията на Clinique Moisture Surge и мисля, че вече можете да го намерите по магазините. Аз го използвам вече около 3 седмици, мисля, че както виждате съм изхабила, ето толкова много харесвам, използвам го всеки ден преди да нанеса крема си за лице и съм очарована от него, наистина не омазнява, не отежнява, изобщо не се усеща и попива буквално мигновено, а след това кожата ми наистина е хидратирана, затова много харесвам, особено през лятото кожата е много дехидратирана и мисля, че това е чудесен продукт, който би ви свършил чудесна работа. Все пак е лято, няма как да не споменем и слънцезащитен продукт. Любимият ми слънцезащитен продукт това лято е този спрей мист на La Roche-Posay от серията Antelius. Той е с фактор 50 и по-интересното при него е, че е под формата на спрей, който матира и изобщо не се усеща. Използвам го в дните, в които забравям да сложа слънцезащита под формата на някакъв крем. Просто след като се гримирам, напръсквам цялото лице и знам, че е предпазено. Също така подходящо, ако искате през деня отново да подновите слънцезащитния си продукт, отново го напръсквате без никакъв проблем. Така, използвам го в ежедневието си и съм много доволна от него и със сигурност и до година бих заложила на него. Следващия ми любим летен продукт е продукт за след слънце. Това е лосиона за след слънце на A4 Avocado. Марката е българска, състава е абсолютно чист, уникален. Наистина отдолу ще оставя линк към продукта, ако искате да го видите. Много съм очарована от него, тъй като още след първото нанасяне усещате охлаждащия и успокояващия ефект. Аромата е страхотен на мента, кокос, изобщо страхотен продукт. Много ми харесва, че се дига равнището на ето тази част, за да видите колко всъщност ви остава. Както виждате, аз почти съм го изхабила и се радвам, че имам още една опаковка от него, защото наистина много ми хареса. И това, което правя, е, че го използвам и като нормален лосион за тяло, дори когато не съм се излагала на слънце, защото много ми харесва ефекта му. Но също така много добре успокоява, когато наистина сте се излагали на слънце, така че вие можете да го използвате само за това. И да, останах с много приятни впечатления и ви го препоръчвам с две ръце. А за тези от вас, които не обичат да се пекат като мен, но въпреки това обичат да имат хубав тен, тази година открих този self-tanning mousse. Тоест, това е лосион за тяло, който придава постепенно тен, но не под формата на лосион или спрей, а под формата на мус. За момента това е най-подходящата форма, която съм открила и най-лесно се работи с нея, тъй като потъмняването е видимо, не е прекалено оранжево. Още след второто нанасяне вече виждам разлика и след това мога да нанасям толкова, колкото на мен ми харесва да стане тъмен цвета. Допадна ми, че много лесно се разнася по тялото. Той е от серията CN на Lidl и мисля, че се казва Tropical Summer, не знам. Беше лимитирана серия на Lidl, която съдържаше различни продукти, различни тониращи, не тониращи, ми по-скоро придаващи тем продукти. Аз избрах този и се радвам, че се спрях на него. Много лесно се нанася. Това е продукта, с който имам най-малко проблеми след нанасяне, т.е. най-малко ставам на петна с него, тъй като ми е по-лесно да го разнеса. И си го използвам и би го използвала и за напред. Затова ви го препоръчвам, ако искате хубав тем, без да се излагате на слънце. Забравих да кажа, че не го използвам върху лицето си, т.е. използвам го само върху тялото. Това лято любимият ми аромат е новият парфюм на Bulgari, а именно Goldea The Roman Night. Много красив аромат, много женствен, много изкусителен. Просто наистина много красив аромат, както казах в едно от предишните ми видеа, това аромат, който се развива, колкото повече седи върху кожата, толкова по-хубаво започва да мирише, не знам, влюбена съм в него и ви го препоръчвам, ако си търсите женствен аромат, с който наистина да ви запомнят, тъй като този според мен наистина впечатляващ, поне за мен е такъв, надявам се и за хората около мен също. Така, продължаваме с декоративната козметика. Знаете, че аз съм голям фенка на декоративната козметика, няма как да има любими продукти, ако не включа и такива. И за това ще ви покажа продуктите, които използвам най-често през това лято. Ще започна първо с ето тази палитра от коректори на L'Oreal. Тя е от серията Infallible Total Cover. Това са продукти, които използвам всеки ден, като използвам тези два цвята най-често. Нанасям ги на лицето си, където имам нужда,
Ако съм имала пъпки или имам настоящи пъпки, където имам петна от такива, понякога го слагам и в зоната около очите, въпреки че затам имам друг любим продукт. И общо взето това е продукта за лице, който използвам. Фонютен почти не слагам, освен за видеа, тъй като е много горещо, не мога да го търпя, но за сметка на това тези коректори вършат чудесна работа в прикриването на пъпките, зяпени съвършенства, не мърдат цял ден и мисля, че изглежда доста естествено, затова това е продукта, на който залагам, за да прикрия всякакви несъвършенства по кожата си. И мисля, че за момента не съм открила други по-добри коректори. Може би тези на Catrice също доста ми харесват, но тук са доста по-удобни, защото са в една палитра и ми е по-лесно да ги използвам и да ги нося със себе си. Така че това е моя топ фаворит, свързан с коректорите тази година. Същия продукт за лице открих съвсем наскоро. Това е хайлайтера на Essence от серията Кубанита. Тази серия е наистина много добро попадение, доста от продуктите са чудесни, но този ми направи най-силно впечатление, въпреки че първоначално не очаквах. Това е златист хайлайтер. Той изглежда така, не знам дали може да го видите. Тук ще го сложа. В момента съм с него и много ми харесва. Както казах, е с златист подтон. Това ми харесва, тъй като аз съм с кожа от подтон на кожата. Има много красива опаковка, уха е на глукоз и много ми харесва. И затова ви го препоръчвам на достъпна цена и мисля, че все още можете да го намерите в дрогериите. Следващия продукт, към който посягам много често за грима на очите си, е тази палитра на Urban Decay. Това е Naked 2 Basics палитрата. Тя изглежда ето така. Тя съдържа изцяло матови сенки, 6 на брой, с които правя ежедневен и вечерен грим. И това е една от палитрите, които най-често използвам, когато се гримирам. В ежедневието си рядко си правя силни гримове, каквито виждате тук в канала ви, когато ви показвам някакви по-интересни неща. Така че тези цветове за мен са перфектни за ежедневието, неутрални, могат да отиват на всеки, могат да се използват за всякакъв грим и за това ги използвам най-често. Понякога ги използвам само за да опуша погледа в сгъвката на окото, друг път използвам повече цветове, за да предам малко по-интересен грим. Зависи от случая, но определено е палитра, която ми е доста полезна и от всичките, които имам в момента, които са различни и големи, тази, въпреки че е най-малка, е най-често използваната и седи в несерам с най-използвани неща. И във видео за любими продукти няма как да пропусна и любим продукт за устни. Това са ето тези червила на буржуа, които са от серията Rouge Edition Velvet. Те са с лек матов завършек и много ми харесват. В момента съм с лилавото, а в едно от предходните ми видеа бях с розовото, за което всички ме питахте. И да, това са любимите ми червила. Оранжевото почти никога не го използвам, но реших да ви го покажа, тъй като трите са от новата серия на буржуа с елигрита, която е лимитирана и може да проявявате интерес към тях. Това са двата цвята, които използвам най-често, розовия и лилавия. Мисля, че са много наситени, както виждате тук съм само с един пласт от лилава от червило. Цветът е плътен, наситен, издържа сравнително дълго, не ми пречи да го нанасям отново. Моите цветове са 21 Sepper Lip Brunette. Не знам точно как се Sepper Lip Brunette, мисля, че се произнася. И розовия 06 Pink Pong. Много приятни цветове, мисля, че са чудесни през лятото. Лятото е сезона, в който си позволявам по-ярки розови лилави цветове, докато с предстоящата есен ще заложа малко по-тъмните и вамп цветове, така че ще направя всичко възможно да поднося тези цветове повече, тъй като ни остава още малко време до края на лятото. Ако искате, вие може да ми споделите кои са вашите любими цветове за това лято, като ми оставите коментар отдолу. И това е всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е вдъхновило. Надявам се, че сте открили нещо ново и интересно, въпреки че лятото е към своя край, все още има време да се възползвате от него. Септември се очертава доста слънчев, така че и тогава може да си позабавлявате с летните продукти и едва след това да се отправим към есенните продукти и есенните тенденции, които нямам търпение да видя. И надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала ми, за виждате по-често такива видеа. Също така, искам да спомена и нещо ново около канала ми. Както знаете, преди качах видеа всеки понеделник в 10 часа, но този график не успях да спазвам плътно последните 2-3 месеца. Изобщо започнах да качвам доста хаотично, понякога веднъж, понякога два пъти в седмицата. Затова реших да приключа с този хаос и да въведа ред. Така че вече може да очаквате нови видеа в канала ми всеки вторник и всеки петък, точно в 10. И тук официално обещавам да спазвам този график, само ако нещо наистина важно не се е случило. Така че всеки вторник и всеки петък в 10 ще има ново видео. Така че се абонирайте, за да не изпуснете някои от новите вълнуващи неща, които съм ви подготвила. Се видим отново следващата седмица. Чао, чао!